Hello, Hora, какво си правите? Това е първият ми учебен ден. Откакто сме след нова вакансия, днес е 30 май и утре мама има рожден ден, благословила съм и подаръка. И като цяло утре и днес ще има влог. Не съм снимала нищо през деня, защото просто съм на училище изморена и като цяло да. Но обещавам, че утре сутрин ще започна влог. Така че да. Днес съм в моите принцески завивчици. На принцеси, това ми е пижамчицата, много е лесенка, като се води от къси къщенца и много, много удобен под. Просто уникална комбинация с черна панделка от един български сайт за пижами. От години си поръчваме пижами, спално бельо и бельо и да, като... Бело и спално бело и пижами, какво се сетите. Да, лакирах си ногтите с новия лак на есен, с който е... Не е нов, аз съм си го взела, защото този свят го няма в нашия ден. Телефона ми се зарежда и цял да... Днеска само минах през ден. И си взех само лака, така че не го знае какво. Както ден, днес прекарах уникален прекрасен ден. Беше... Днес беше... Милов ден и трябваше двама от моя глаза да черпят, но ви ми мързеше. Както и да е, много бяха смешни и готино. Много готино се прекарах, беше много хубаво, научих нови неща и цял да. Малко проблеми имах, да кажем, на дебела работата, но ще се оправя. Гарантираме и цял да. Утре първият час имаме информационни технологии, след което имаме днес всъщност. Искам да се похваля, че приключихме последния ни урок от човек и природата. Имам само още 1-2 изпита и спираме и ще учим в помагалото. И да, до 15 април, до 15 април, до 15 юни. И да, като цяло аз нямам си идея къде ще празнувам ден на детето, защото вече съм голяма и да. Затова може да ходим в Дейм или в Лили. Да съм сигурна още къде. Мисля да ходя в Лили. Защото сега не съм... Ходила съм, но не съм се купувала неща. Мисля, не знам защо. Но просто в този Лили, който ходил, не знам, просто ми... Не съм да. Както и да е, и да... Така. Беше много беше приятно. Днеска лично... Но едно ми я резаха. Да. Абе, беше хубаво. И да беше кой знае колко хубаво, но да, беше интересно, беше хубаво в училище, прекарах доста хубаво. И цел да, а утре имам първият час информационни технологии, вторият час английски, третия час, ако не се лъжи, имаме математика, четвъртия час литература, петия час история и последния час физическо. Физическо и да. Като цяло така са наредени, почти всеки ден имаме 6 часа. По 40 минути ми се връзват някакво 4 часа. Сега ще ги пресметна. Като цяло да, не справих контролно по английски и по математика и съм доста доволна, защото господина по математика, защото ние имаме господин по математика, каза, че успеха ми се е подобрил, което съм доста радостна. И да, той не беше за... не беше за оценка, но въпреки това, това не означава, че като не е било за оценка, не означава, че не трябва да се постараем, защото все пак ще отиде пред директора, ще отиде пред госпожата ми, ще отиде къде ли не този лист, така че да. Трябва да имам документи и като да, на мен много ми беше лесно тази година, дори не усетих кога мина годината. В нашето училище тук, в нашия квартал, дето е, преминаваха не децата, а в моето училище, което уча, ще преминават утре децата. Което е много яко, защото аз ще гледам как децата преминават, а миналата година аз бях на тяхно място. И въобще ми трябва да преминава и утре. Да, но като цяло няма да може, защото просто мрази става рано. Това му е проблем. И не може да се научи. Той учи с, може би, 7 месец по-малко. А моята по-голямата братовчетка, която моята по-голямата ми братовчетка, която е почти на 17 вече и е 10 клас. Да, защото има на 1 септември рожден ден. И е почти на 17. Почти казвам, защото още не ги навършила. И като цяло да.
Тя ще учи до 30 юни, което означава градус, защото ние искаме някъде от началото на юли или средата на юли да сменим на море. Както винаги аз от началото до края на август отивам, но тази година мисля да не седя чак толкова дълго на море, защото просто август месец малко искам така да се натърпя и да уча. Септември започвам училище. Пуф! Уча някъде около, сега ще ви кажа, септември, януари, септември, октомври, ноември, декември, януари, февруари, март, април, май, юни. 10 месеца. Вау, в смисъл, почти година. Много гадно. Всъщност те се връзват май 12 месеца. Опам да ги преброя. Септември, октомври, ноември, декември, януари, февруари, март, април, май, юни. Да, точно така, 10 месеца. И цел да. Те научат 9 месеца, аз уча 10 месеца. Аз науча целия месец. И като цел да. Имам утре морфлен ден, става на 35. Уху! Майка ми и моя баща са набори, ако не се лъжа. Баща ми е 6 октомври, а майка ми е 31 май, което означава нещо между близнаци и рак. Нещо такова е. Но си е цяло близнаци. Също така и малката Криси има на 1 юни рожден ден, което е най-якото, защото хем ти е ден на детето, хем имаш рожден ден. Много е яко. Смисъл, завиждам на тези, които са на 1 юли родени, но в добрия смисъл, приятно прекарване, ако сте родени на тази дата. Емил Конът имаш на 24 май. Да, точно така, май. И той е втория близнаци. Също така, просто братовчетка ми е на 26, дядо ми е на 30, в смисъл Демек днеска имаше рожден ден, но се прибра много късно от работа, някъде около 7:30-8 часа и да, не можахме да празнуваме, но ние не се кой знае колко празнувахме, просто седнахме, хапнахме, пинахме, поговорихме си и да. В момента някъде около 11:30, ако не се лъжа, и 12 някъде, така че да. О, Боже, не мога да спра да говоря. Не знам защо е така, но съжалявам. И всъщност искам да се запиша днес час за избелването ми на зъби, но уви няма нито един доктор, а зъболекар, по-точно той, точно защото аз търся колкото по-скъпо, толкова по-добре. Не знам защо, но просто съм забелязала, че колкото ходя по-ефтиното, толкова по-зле стават зъбите ми. Мисля, да. Като цяло, да. Но не е нещо особено. Говорихме с братовчетката ми за някой, който няма да ви каже неща, защото тя не иска да споделя всичко с вас. Аз много искам да споделя с вас, но тя не ми дава, а и не е ваша работа, смисъл, защото кой знае колко ще го нарисува, така че. И плюс това днес каза мое щастие, за братовчетка ми щастието. Днес беше последния изпит последната матура беше днеска и цялата. И за откритията ми. Както и да е, наистина много съм щастлива. Аз просто съм уникално потресена, защото просто вече сме май, края на май и аз просто съм шок, хора. Буквално съм шок. What the fuck you is? Както и да, аз много съм щастлива и не съм много готино си прикарах, но не мисля, кой знае колко беше. И да, аз също забравих да кажа, че голямата ми братовчетка работи. Учи в Тоха, след което да. И аз всъщност като завърши на 15 юни имам 5 дни да уча по теста по английски, което естествено ще се подготвя предварително. Ще започна да уча на 5 юли. Което Демек имам 15 дни да уча за един изпит. Колко му е смисъл, да. Като цяло, да, братовчетка ми е много, много, много добре по всички предмети в училище. Аз съм за първа година на втория етаж. Малко ми е така гадничко, но ще свикна. Като цяло, да, не бях кой знае колко потресена. Отидох всъщност в ден ми да взема на майка ми подарък за това. Да.
Просто не можех да ви кажа, защото ето там отвън има хора, които чуват всичко. Аз не искам да издам изненадата, която утре може би ще видите и вие. Така че да, мисля да загасвам таблета и да спирам камерата, да обработя клипа и да го кача утре. Не съм качвала от няколко дни, защото просто не съм качвала в понеделник, защото просто нямам си ни ден. Имам заснети видеа, но не обработени. Цялата. Така че не мисля, че кой знае какво. Така че да, чао и на нови срещи, защото на мен много ми се спи. Чао.